Тим Бумфест Бургас. Срещни се с любимите си инфлуенсери, влогъри и тиктокъри и стани част от нашия мега концерт. Потопи се в незабравимата атмосфера на Тим Бумфест заедно с Торино и Пашата, Fire, Virgo и Емил ТРФ, Fire, Арти и Криси, Йоан Петър, Дени, Мексън и много други. 19 и 20 август. Мястото е Морска гара Бургас, а входът е свободен. Аз ще бъда там, а вие?